Избирателите под карантина, които искат да дадат своя вот на парламентарните избори на 4 април, могат да го направят чрез подвижната избирателна секция. В решението на Централната избирателна комисия пише, че тези, които са под карантина или задължителна изолация, могат чрез пълномощно да заявят своето желание да гласуват, но тъй като трябва да се предпазим все пак, по-добре е да бъде в електронен вид, за да не се подава пълномощното, да няма допри пълномощника. Самите избиратели трябва да подадат заявление към общината. Заявлението го има в електронен вариант. Не се изисква подпис електронен. Чрез упълномощено лице могат да подадат също заявление по поща или по факс. Какви са сроковете? За тези, които са с трайни увреждания, срокът е 20 март да подадат заявление, а тези, които са под карантина или задължителна изолация, там срока е от 24 март до 31 март включително.